По социологически данни, над 60% от младите българи не се интересуват от политика. Те обаче се превръщат в политически лидери в виртуалната България. Имаше и крайно леви партии, крайно десни, сега в момента всички са малко по-умерени. Пак си има някои доста крайни, но те не са от силните партии, те са така по-в миманса. На картата на сайта и Република страната ни присъства от 2 години. В момента българите са най-многобройни, повече от 20 000. Петър е на 25 години и вече е бил президент. Заедно с моите приятели тогава се борихме в нашата виртуална държава срещу една част от нашето общество. Стари играчи, наистина стари, които бяха окупирали българският бизнес. Да, наричахме ги олигарси. Сега България е обединена от война срещу Турция и Македония. Всеки конгресмен може да пусне предложение за обявяване на война на друга страна, както и президента, естествено. И ако 66% от депутатите плюс президента гласуват за обявяването на война, се обявява война, като гласуването тече 24 часа. Сега българските войски са завзели почти цяла Македония. Сега основно американските държави, от американския континент, плюс няколко Япония и отскоро Турция, срещу част от европейските държави, които сме в момента на 2 лагера, европейските държави. И в момента още се говори, че може да се обединят европейски държави да спрем Америка. В своята интернет история България на няколко пъти е била завладявана от румънци и сърби. Докато някой не събере пари за много оръжие и да дигнем въстание в някои от регионите, след това се възстановява държавата, освободения регион става столица. А има ли помощ отвънка, когато дигаш въстание? Задължително, ние сами просто нямаме шансове. И когато сме били приемани под румънско управление, главно Русия ми е помагала. След седмица в мрежата на България и предстоят избори за президент. За BTV новините, Асен Иванов.